ремонтирали на красите. Бах ти п***ръст. Да, бе, човек. Реално аз карах бавно, съм карал си 60-70, ама пак е повече. Да. Стига си дрифти, бе. Сама дрифт, ти ме кажеш. Не, бе, аз не давам газ даже. Просто си подскача. Това е оригиналният ауспух. Не оригинално. Не оригиналния. А какъв е? Прайд. Твърде, но не е некомфортна. Има много неравности в цикъл. Не, то е тук ужасно. Ще трябва да отида тук на светофари, не знам как да На кой светофар? там дясно. Сега тук сме 30 минути. А? Сега тук сме 30 минути. Ще си го снимам. Супер план. Тя пращай ме, става, че. Ти от супер. А това е оригинално? Кое? Тавана. Не. Ще правил си го. Оригиналният тема няма се го тъпят сега. А това? Бъде си ме се спре. Тук няма да отварям огледалото. Добре, то е някакво отскос с магнит. То при тебе да защото шофьора няма се гримира. Няма да се гримира. А на моите круги го правят всички се гримират, нали? Благодаря. Да. Много яко. Жабката подига. Защото има airbag. Заради airbag. Стария модел, нали, който не е Да. airbag, има жабка. Да, Този и airbag. А жабката само с документи. Колко пари е тази кола? 150 хиляди има ли? Май са... Почват от толкова, май. Почва от 150 хиляди. 200 хиляди почват. 200 хиляди. Возим се в кола за 200 хиляди. Не знам, не съм гледал колко сте. По-далеч от камион. Ти си кара си. А ние надясно ли сме? Да. Ами що не минеш тук вдясно? Не, защото свършва лентата, май. Или Не, бе, не. Има тротуар тук, след трябва да се качи на тротуара. Няма, бе, няма. Той си мина през тротуара, виж, че е тротуар. Там става широко. Добре, дай малко по-вдясно, защото ще те прескача. И така, но никой не е тръгнал. Това беше просто този град. Той мина през... Реалното ми изпревара на Да. тротуара. Викаш, това струва 200 бон. Колко струва това? А? Това е. 40-45. Какво? Каква разлика? Супер е, братко. Нещо средно като CRX.
Civic, абе направо си е с Хикс. И бутоните за управление, Да, тук има всичко. круиз контрол. Обаче са други лошчетата. Други са. Те някакво още пак разтротова. Гледай, скачат на бордюра, човек. Гледай го това на колко ще бъде. Да. Пак се оттат. Страхотно. Не, далеч минават, но... Да, бе, не, далече, ама аз не мога да скачам И бордюра. какво духалките се мият от тук? Да, може да си ги спреш, което е готино. Имаше горната мога да спреш даже, виж. И Горната там му е има врат- духалка. Не, има и вратка за спиране. Има и вратка за спиране. Вау. Това коя година е? Тази 94-та. 94-та. Бата, тя е извънземна. Що ви 90 са? Също. А това тук за какво е? Спира за климатик, където ме е въздух температура. Да, климатроника, Honda, Bose. А тук има? Вау. Пепелник, който никой не е пушил. Не си идея, може. А запалката е малка. Да. Зарядно Ще да снимам как са ми краката в пода, мокета. Ей, тук имаш още един въздуховод. Ой, там въздуховод бе. Абе. Защо толкова бе? Абсолютно по същия начин. Добре, изпомпай малко педал на гъста, моля ти се. Yes. Красота. За живо ли? Ево. Караме, човек, аз се карам навсякъде. А това естествена кожа ли е? И ще излъжа. Може и да е. Аз таблото го виждам, че е шито. Да, шито, не знам дали е. Другите коли са като джипове. Ама как да си карам, виж, аз така карам и мантинелата, фаровете не ми пречат, като карам към Пловдив. Да, бе, не Ние верно сме на нивото на Не, аз мантинелата. карам примерно и не ми пречат фаровете. Защо? Да. Защото фаровете са на друго място. И супер яко. Има предимство.
Е,